Здравейте хора, аз съм Божи. Аз съм Снежка. И днес ще покажем как отиваме да скупим закуски. Напред. Така, в момента ходим. Хора, ще ми много танцус и я ме снимай. Наместим на хубаво. Ето, вижте ръкавите как са. Така. Хора, имаме при нас 17 лева, защото баб ми иска 2 кремвишки. На мен да изкупа нещо и на нея нещо да изкупи. Аз ще взема кръгла пица. Ти? Ти може кръгла пица, защото аз ям кръгла пица. Кръгла пица. А що си толкова гола? Виж аз? Зато мама ме влезе така. Толкова си? Знам, защото съм толкова, ми е много студено. Нищо, сигурно сега си, защото през малко си станала. Аз от тогава съм станала. Не бе, аз не съм безсичен, значи виж колко съм тук. И да. Бога, аз исках с малко сичен, но... Хора, далече. Далече. Да и много далече. Абе, далече си е. На нас не далече, защото мен ме мързи понякога да отивам. Хора, черни съмничета. Спала съм вчера с спирала. И аз. Твоите не са, вчера се мих, но не стана. Сега някъде се извади спирала, имам още. Вчера спахме, като ти спах при баба, ние спахме аз, тати и мама. Къде свахте? На спалнята. Казах ти, ела при нас с мен да спиш при баба. Не, не искам. Аз не искам да си. Без това съм си легнала към 11 нещо. Ей. Хора, съм гледала на телефона. Хора, още 11 дена отиваме на Турция. Да, отиваме в Турция още 11 дена. А, тук има магазин, бе. Аз не знаех. Ако... Хора, абонирайте се за канала ми. И... Ако не знаете... за моя канал. Ако не знаете как се пише, аз съм Божи Лилева с главна буква на български и двете имена. Това е... Тя се пише... Лили Веселинова. С главна буква и двете имена на български. Чао, ще има втора част от малко.